Майка ми и баща ми никога не ме обичаха. Караха ме да работя и с моите пари купуваха на брат ми всичко, за което са мечтали. Най-много ме боли това тръдне. Когато бях беден, ме мачкаха. Станах богат, а завиждаха ми. Правих добро, а бяха неблагодарни. Странно, нали? На всеки, когото направих добро, Естре, получих зло и неблагодарност. А от тези, на които не помогнах, Тетре, получих добро. Раждаш се, учиш, работиш, имаш имоти и пари, казваш си най-накрая спокойствие. И после – край. Има мъже, които за любовта си биха изгорили Рим. А и такива, които дори печката вкъщи не могат да запалят. Не вярвайте, когато хората ви казват, че сте лоши. Вие сте добри хора се. Просто не изпълнихте техните желания. Затворихте чешмата. Пожелавам ви хубав ден. Не знам къде си или с кого си, но се моля Бог да те закриля. Но знам, че искам с теб да живея. На България, на Англия, на Германия, на Белгия, на Франция, на Холандия, на Турция. Накратко поздрави на всички мои хора. Благодаря ви, че ви има. Когато спреш да преследваш това, което не е за теб, ще намериш това, което винаги е било твое. Всеки човек носи своето слънце в сърцето си. Важно е да не го остави да угасне. Животът ме е научил целне. Не всеки, който ти подава ръка, иска да ти помогне. Някои просто искат да видят колко ниско ще паднеш. Имам един син и една жена. Живея за тях, работя за тях, да ми ядат парите. Гръм да ме беше ударил, някои хора изобщо да не бях срещал. Как така винаги се паднаха на мен? Срещу всички съм прав. Не се боя от никого. Доверявам се само на себе си и на моя красив Бог.